Къде съм? Ами това беше локацията. Нямам обхват. Къде е локацията? Къде съм? Ами ето локацията. Къде е локацията? Нямам обхват. Сега не мога да си намеря колата. Аз съм тук, сред нищото. Ти нали спадахме тук локацията, къде се намира дадото? Аз мисля, че я изгубих. Трябва бързо да намерим. Пристигнахме най-накрая, да. Цвети, ето я Дави, след нищото стоеше. Хайде по-бързо. Крайно време беше да ме намерите. Беше. Влезо към колата. Добре, хайде. Служете коланите. Добре. Вече са сложени. Момичета, знаете ли къде отиваме? На почивка. Най-сетне. Стигнахме. Добре. Най-накрая пристигнахме. Да. Поръчах 2 стаи. Тогава, нека да разгледаме. Да, хайде. Хайде. Нека да отиваме. Нека. Бъдеш имаме баня. Да, и то 2. Уау! Добре, момичета, това ще бъде моята стая. Моята е другата. Добре, окей. моята. Ами аз искам тази да е моята. Толкова меко легло. Да. Искате ли вече това да е нашия апартамент? Да. И аз съм съгласна. Вече се намерихме собствена къща. Лучше да останем да се гримираме и да отидем. Хайде, че нямам търпение. Добре. Айде. Момичета, искате ли да направим резервация на някакъв бидейски ресторант?